Беновска пита. Беновска продължава да пита. Политиката глупако. Как ГЕРБ управлява България 10 години? Ще отговаря Томислав Дончев, вицепремиер и член на изпълнителната комисия на ГЕРБ. Беновска пита. И сега ще чуем едно предварително записано интервю с Томислав Дончев, защото в часа на предаването той беше възпрепятстван на обиколка с министър-председателя Бойко Борисов, финансовият министър Владислав Горанов и заместник министърът на регионалното развитие и благоустройство Николай Нанков да проведат автомагистрала Европа. Искам да се извиня обаче, защото в записа допуснах една неволна грешка, цитирайки една моя любима песен на Ицо Хазарта и я приписах без да искам на Миша Шамара. Но тъй като в Беновска пита никога не се правят монтажи, всичко се излъчва едно към едно, го оставихме така. Моля за извинение и чакам и двамата, и Мишо, и Ицо да ми бъдат гости. А сега нека да видим и чуем какво каза вицепремиера Томислав Дончев. Беновска пита. Добър ден, господин Дончев. Поне се намираме под портрета на Левски. Да ви попитам какъв го игра президента Радев на годишнината от обесването на Васил Левски. Юрбе ет орби Левски или сик транзит говоря мунди. Юрби ет орби, вие знаете сигурно какво значи. Това са началните думи на папските слова, което означава обръщам се към града. Само, че това обичайно се прави от прозорец или от балкон, този жанр. Вижте, ситуацията последните дни и седмици е достатъчно напрегната. Аз не бих искал да инвестирам в още напрежение с ответни реплики. Аз нямам никакъв проблем, че господин президент е предложен от депутатите от левицата, с лидера на левицата и с разни други хора, които са викали различни неща, участва в шествие. Мисля, че ако има проблем за тях. Така е, но обединителя на нацията трябва да обединява. Това е безспорно. Подвикванията и свиркванията, подсвиркванията по кмета на София Фандъкова. Обединителни ли са? Категорично не. Вижте, аз съм против иллюзорните призиви всички да плеснем с ръце и да се прегърнем. Българското общество има различия, има различни симпатии, антипатии, но аз отказвам да гледам на българското общество през призмата на политическите парадигми. Тези са наши и те са чужди. Аз обичам всички български граждани, които са симпатизанти и членове на левицата. Не по-малко, колкото обичам другите. Това, че имаме различия, не означава, че сме от двете страни на границата. И знаете ли, в политиката, технологията, където създаваш конфликти и разделяш, тя е лесна. Тя има веднага ефект. Но върху нея не можеш да надградиш нищо, от което има смисъл. Нищо. Като резултат от разделението не можеш да направиш нито една смислена политика, която да води като резултат нещо добро за хората. Може да има политически ефект. Може да добавиш няколко процента подкреп, но на база на този фундамент не може да се съгради абсолютно нищо, което да прави живота на хората по-добър. Защото големите неща, сложните неща, външната политика, големите енергийни проекти, големите инвестиционни проекти, те се правят трудно, изискват съгласие, изискват десетки, стотици, понякога хиляди хора да работят в една посока. Добре, споменавате енергийните проекти. Знаков стана също и разговора в тези дни на президента Радев с президента Путин, за да потвърди Радев своето участие в честванията на 9 май, който за Русия е един празник, за Европа е друг. Той разговаря по руско-българските енергийни отношения. Това предизвика доста остра реакция не само в министър-председателя, но и в обществото. Вие отговаряте за енергетиката. Нямам представа под гледна точка на съдържанието на разговора, но така наречените големи енергийни проекти, те в основната част са договорени преди години. Те се изпълняват в момента. Така че не знам какъв коментар бих могъл да добавя.
А как вървят нашите енергийни проекти? Белене, построяването на газовия хъб, тръбопровода, който записахме и акционерно участие в него, Александрополис. Тази година енергетиката ще е от най-силните и темите с най-голямо обществено въздействие. Не само поради това, което коментирахте, като проекти, които са в подготовка или в изпълнение. Аз се надявам в рамките на годината ние или да имаме избран инвеститор, с който да сключваме договор по отношение на Белене, или да сме на края на процедурата. Инвеститор или инвеститори? По всяка вероятност инвеститори. Защото дори да имаме отношения с един стратегически инвеститор, при всички случаи, според мен ще има и други по-миноритарни играчи. Най-малкото ние имаме заявено писмено от съседни приятелски държави от Западните Балкани, че те също желаят участие в проекта. Процедурата е в ход, критичната и фаза ще е лятото на тази година. Затова споменах, че се надявам тя да е приключила в рамките на годината и едно от нещата, които би могло да свърши правителство в този мандат, е да има договор с инвеститори за построяването на Белене, което между другото след дълги спорове в годините, как точно трябва да е структуриран, по какъв начин да се случи, този проект се превръща не само в жизненно важен, превръща се в безспорен проект. С много добро темпо върви изграждането на двете големи тръби, Балкански поток, което е част от газопреносната инфраструктура на България, инфраструктурна предпоставка, за да имаме газов хъб, плюс другата не по-малко важна връзка. Това е интерконектора с Гърция, който ни отваря възможности да снабдяваме газ от всякакви алтернативни източници. Знаете добре, че ние имаме вече договорени количества от над 1 милиард азерски газ, който е на много добра цена. По-важното обаче е друго. Имаме и заявки от Газпром. Разбира се, то има много компании, които доставят компресиран газ, затова заедно с IGB, с интерконектора с Гърция, върви друг важен проект, участието ни в терминал за втечнен газ близо до Александрополис, който би ни отворил директно портала към снабдяване на газ от подобни източници. Когато тези две връзки бъдат завършени, това трябва да се случи в рамките на тази година, ние ще сме практически отворени за доставки на газ от всички възможни източници. Перспектива няколко години напред се очаква да се генерират огромни количества газ от района на Средиземно море. IGB, интерконектора с Гърция, плюс терминал за втечнен газ, ни поставят на изключително ключова позиция в газовата карта на Европа, не само в региона. Но енергийните теми няма да свършат до тук. Трябва да се продължи с либерализацията на единния пазар и този така труден, не искам да използвам думата драматичен, зелен преход трябва да бъде планиран, трябва да бъде организиран в рамките на тази година. Ще стигнем и до него, но преди това да ви попитам за един проект, за който сякаш почна да се премълчава. Какво стана с обявената не състояла се веднъж и в момента под втори опит, може би, не знам, продажба на активите на ЧЕС? Българското правителство не е страна в този процес. Така, да, но вие като човек, който отговаря като ресорен вице-премьер за енергетиката, нямате ли представа какво се случва? Аз представа може да имам и достъп до оперативни данни, но българското правителство не е страна в този процес. Българското правителство не продава и не купува нищо. Естествено, за нас в никакъв случай не е без значение кой ще е собственика на едно от енергоразпределителните дружества, но тук ще се въздържа от коментар. Добре, без да ви, как да кажа, въвличам в качеството ви на представител, високопоставен на правителството. Все пак това е един от най-големите снабдители с електричество в България. Той в момента си има ясен собственик, който си изпълнява задълженията по енергоразпределение. Когато има заявено намерение за промяна на собствеността, има редица държавни органи, които имат отношение към този процес, но не и правителството. Добре, приемам вашата дискретност. Тогава отиваме към зеления пакет или зелената сделка. Министър-председателя не харесва думата сделка, макар че в нея няма сделка нищо. Сделка звучи първо, че някакви хора нещо са се договорили, а и то не е съвсем сделка. Не е съвсем сделка, нали? Махне тези съмнителни нюанси. Добре, това е нова макрополитика, посока, в която Европейския съюз иска да върви.
с различни граници. До 30-та година да намалим вредните емисии, до 50-та да ги нулираме. Сега, как? По отношение на зелената сделка има, или зеления пакт, има към момента повече говорене, отколкото документи. Макар че ние сме в мобилизация да съберем всички парчета от пъзел, обръщам внимание, че дори в Брюксел не всички знаят параметрите на зеления пакт или на зелената сделка. И ние имаме избор. Не може да се опитаме в този процес да бъдем от тези, които на финала на цялото упражнение ще, на този процес ще извлекат някакви ползи, или да бъдем жертва на това мероприятие. Аз не искам да бъдем жертва. 112 000 души и техните семейства, мултиплицирайте ги поне по 3, плюс съпътстващи производства, са заети в миннодобива и производството на енергия от въглища. Зеления преход ще има отражение върху всички сектори в България, не само по отношение на енергетиката. Ще има отражение върху икономиката, ще има отражение върху социалната сфера. Обръщам внимание, понеже не искаме да разпространяваме истерия, няма нито един европейски документ, където е записано коя година някой трябва да затваря електроцентрала. Такова нещо не пише да, никъде. Да, така е факт. Не пише никъде. Но посоката е ясна. Посоката е ясна. Декарбонизация, т.е. намаляване на въглеродните емисии. Тук може да водим много спорове. Защото когато говорим за опазване на околната среда, за мен има абсолютно безспорни теми. Абсолютно безспорна тема е, че водите трябва да са чисти. И на моретата, и на реките, и водите във водопроводната мрежа трябва да са чисти. Това е въпрос не само на екология, това е въпрос на здравето на човека. Абсолютно безспорна тема е, че отпадъците трябва да бъдат третирани по адекватен начин, да бъдат оползотворявани, да бъдат рециклирани. Това е абсолютно безспорна тема. Това, че въздуха трябва да бъде чист, и това е абсолютно безспорна тема. По отношение на декарбонизацията, нещата са малко по-спорни. Първо, Европа генерира по-малко от 10% от въглеродните емисии, които се генерират в света. Първо. Второ, тя природата така или иначе генерира въглеродни емисии. Ние правихме едни изчисления, че вулкана Етна, когато не изригва, подчертавам, когато не изригва, за 3 дни отделя толкова въглеродни емисии, колкото България за една година. Не ме разбирайте криво. Аз подкрепям целта, но трябва да се движим с такава скорост, която да ни позволи да останем на пъти. Ако правим аналогия с управлението на автомобил, добре е да се придвижите бързо от една точка до друга, но е добре да не прехвърляте тая скорост, която ви позволява гумите да имат сцепление с пъти. Добре, ето синдикатите обявиха крайна своя подкрепа доста категорично, че ако не се вземат мерки до март, те ще предизвикат масови протести за изясняване на това какво се прави по зелената сделка в България. Миналата вечер... Не, изясняването няма да стане с протести. Изясняването означава участие в преговори, четене на всички документи, срещи с всички лидери на европейските институции в Брюксел. Така, това ще изясни нещата. Точно това исках да изясня, че миналата вечер на годишнината, 30 годишнината на КНСБ, министър-председателя обяви, че е договорено създаване на зелен съвет, който вероятно ще бъде под вашия патримониум. Да, готвим акта за министерски съвет. Какво ще има там? Естествено, трябва да бъдат представени всички социални партньори, синдикати, работодатели, които имат пряко отношение към въпроса. И то въпрос е не само да консултираме нещата с тях, да бъдат полезни с идеи, с предложения. Аз много искам да има представители на академичните среди, защото плуваме в непознати води, със сигурност от Българската академия на науките. Ще очаквам да бъдат номинирани 2-3 учени с безспорен капацитет и опит в сферата. И това, което е важно, аз много разчитам, когато сме готови с акта на Министерски съвет, когато той е прият, ще пиша на лидерите на всички парламентарно представени сили и ще ги помоля да излучат по един представител, който също да участва в този съвет. Следващото десетилетие, наистина в тази сфера ще има големи промени. А президентството ще поканят? Главният секретар на президента също, да. По тази тема ще има много промени и според мен ние трябва да се опитаме да обединим националните усилия, те да се случат по най-добрия начин. На финала на това упражнение аз искам България да е от тези, които ще извлекат ползи, ще спечелят, а не да бъдем жертви на този процес. Един деликатен въпрос. Вие сте и човек, който има в кариерата си посветена доста време, енергия и идеи, вероятно, освен работа на неправителствения сектор. Не се ли опасявате,
че отново ще попаднем в зелените ръце на зелените, които могат да се опитат да манипулират работата на този зелен съвет, да ме прощават. Вижте, когато един орган, създаден с акт на Министерски съвет, участват определени институционални представители, когато се чете документи, когато се работи с достоверна информация, никой не може да му манипулира работата. По-същественото е друго. Това трябва да е орган, който да генерира консенсус и съгласие. Тръгваме от началото на разговор. По тази тема много лесно може да се изпокараме. Което няма да ни направи позициите при преговорите с европейските институции по-силни. Темата е изключително тежка, сериозна, отговорна и аз не искам българските представители, които и да са те, за когато и да се водят тези разговори, да бъдат в ослабена позиция. Трябва да вземем пример от други държави, които имат национална консолидация и със сила отстояват позициите. Какви примери ще ни дадете? Те са различни примери. Имаме държавите от Скандинавието, които са радикално прозелени, радикално, които настояват за много по-амбициозни цели, примерно за редуцирането на карбоновите емисии с 55-60%. Имаме държави като Полша, които директно казват, тази зелена сделка не ни е по вкуса. Добре. Но дадох пример за друго. Добре е по такива сериозни теми да има критичния минимум от национално съгласие. Така, веднага там ви хващам. Споменахте преди малко работодателите. Дали не сме на критичния минимум на национално съгласие по отношение на енергетиката? Преди около две седмици имаше много остра декларация и публични изяви на върха на работодателските организации, които поискаха оставки в БЕХ, НЕК, Марица Изток 2, ръководството, затваряне на Марица Изток 2 и най-вече ги интересуваше образуването на цената на тока за промишлени нужди и това как се търгува честно или нечестно на електрическата борса. Като имаше няколко дни след това среща с министър Петкова, където в режим, доколкото съм запознат на по-скоро конструктивен тон, двете страни се обединиха около няколко точки, които трябва да бъдат свършени. Да, работа следващите седмици. Съобщението на министър Петкова, за да сме коректни, беше няма да има оставки нито в ръководството на енергетиката, нито в Марица Изток, нито Марица Изток 2 ще се затваря. Енергийната борса работи... Марица Изток 2 със сигурност няма да се затваря. Енергийната борса работи по европейските правила. Това бяха трите важни съобщения. Наред с това ние трябва да останем достатъчно чувствителни. Когато който идея представител, няма значение дали на бизнес организация, дали на синдикат посочи някакъв дефект, примерно включително как функционира борсата, той да бъде отстранен. Дефекта. Признавате, че има дефект в борсата? Няма. Не твърдя, че има дефект Говорите в борсата. Говорите теоретично. Не твърдя, че има дефект в борсата. Всяка държавна институция по дефиниция е несъвършена в работата си, поне кое сравните с обществените очаквания. Mm-hmm. Така че всяка препоръка за подобряване, всеки конкретен сигнал е от полза. Никой не е нито раздразнен, нито огорчен, че някой му посочил някакъв кусур. Добре, ето това е много хубава местна забележка. Да ви попитам веднага. Декарбонизацията е на дневен ред, както казахте. Защо ние сме толкова предпазливи психологически към горенето на отпадъци? Подчертавам, а не буклуци, както се употребява разговорно жаргонно тази дума. Защото българското общество по тази тема има исторически натрупвания. Българите са свръхчувствителни, дали някой не ги трови чрез въздуха. Спомнете си Русе от преди 3 десетилетия. Българите са свръхчувствителни. Когато всъщност това беше старта на демократичните промени. Българите са свръхчувствителни дали във въздуха няма нещо невидимо, неуловимо, примерно след случая в Чернобил, което дългосрочно да им уврежда здравето. Нема след всички тези неща българина може да е равнодушен към скрита опасност, примерно във въздуха. И това си е тема на страхотна чувствителност. Големият проблем. Големият проблем е, че с тази тема се правят политически злоупотреби. Нека да го кажа ясно. Оползотворяването, включително изгарянето на отпадък, не е по дефиниция лошо. Има европейски държави, особено Скандинавия. Виена, Копенхаген и още 300 предприятия. Които изгарят над 60% от отпадъците, които генерират.
Съвсем друг въпрос е как точно се гори и как се оползотворява отпадък. Това трябва да се случва по начин, който не застрашава чистотата на въздуха и живота и здравето на хората. Това означава първо какъв отпадък се гори и второ в какви съоръжения. Ако искате да го обясня просто, това трябва да се случва в високотемпературни пещи, където не се отделят никакви емисии вредни за здравето на хората. Тоест, възможно е това да се прави в България, когато се спазват правилата. Естествено, при подходящи технологични съоръжения. Но освен всичко друго, трябва да се говори по темата малко по-експертно и малко по-адекватно. Сега, за съжаление, след този скверен политически дебат, който се води последните седмици, мнозинството от българите са убедени, че по дефиниция горенето на отпадък е нещо лошо, а то не е. Ще проведете ли в такъв случай една, как да кажа, непосветителска, но обяснителна кампания? Знаете ли, последно време рационалният политически дискурс е много труден. Разговорите стават все по-емоционални, конящи към истерия в дадени моменти. В такава ситуация рационалните аргументи твърди рядко намират място. Защо? Не сте ли много благосклонни вие правителството и министър-председателя Борисов към зачитане на всякакви протести, били те основателни или не? Много е опасно, ако едно правителство е неблагосклонно, както се изразихте вие, или нечувствително, както бих казал аз, към каквато и да е форма на обществено недоволство, без значение дали е спонтанно или организирано. Да, ако все пак няма да пусне жената да се качи на главата ти с много претенции, казвам го житейски битово, не ви говоря на ти. Не бих си взел жена, която се опитва да се качи на главата. Така. Доколко гражданското общество трябва да се държи като жена, която няма да ни се качи в главата. А когато обитаваш кабинет в Министерски съвет, ако престанеш да слушаш какво се случва долу и какво викат хората, означава, че не си върши работата. Къде е деликатното равновесие? Не твърдя, че това означава автоматично изпълнение на исканията на всеки протест. Това е невъзможно. Понякога един ден се протестира за едно, втория ден се протестира точно за обратното. Но дали се един, двама, трима, петима, 50, 100, всеки, който иска нещо, всеки, който е недоволен от нещо, трябва да бъде чут. Добре, и ето да чуете. Беше при мен на гости строителният предприемач Александър Ваклин и председателя на строителната камера Илиан Таразиев. Те дадоха заявка, че са готови в публично-частно партньорство да построят завод за изгаряне на строителни отпадъци. Не съм запознат с това предложение. Всяка форма на публично-частно партньорство, което води до инвестиция, е добре дошла. Вие бихте ли погледна така, от ваша гледна точка отговаряте за това сектор? При всички случаи ще се запозная с тяхното предложение. Не съм имал възможност да го сторя през телевизията. Да, те не са го заявили на улицата, вероятно ще към да се. Разговорите са важни, но е добре да се проверят документи и технически детайли. Mm-hmm. Какво съоръжение, къде, как и така нататък. И говорейки за отпадъци, за енергетика, малко за главния прокурор. Той е много активен и в областта на опазването на околната среда, и в борбата с битовата престъпност, и в желанието да се прегледа приватизационния процес от началото му, както и по отношение на това да се възстанови справедливостта, очакването на народа от законност. Каква е вашата оценка? Първо бих се въздържал да давам политически оценки на която идея от институциите на съдебната власт. Граждански ме е по-лесно. Естествено, че прокуратурата действията и трябва да се подчини на това, което пише в законите, в наказателния кодекс, в НПК, така нататък, но според мен прокуратурата не може да е нечувствителна към всички обществени болки, очаквания и така нататък. Тук, разбира се, голямата тема, това е големият дефицит на прехода, е справедливостта. Ако с активните си действия през последните месеци прокуратурата успее да върне поне малко усещането на гражданите за справедливост, това би било чудесно. Промяна в Конституцията? Конституцията трябва да отговаря на обществените очаквания, нужди. Аз не считам, че това е текст издяван в много твърд камък, който не може да се променя по никакъв начин. Тоест, вие сте склонен евентуално, ако има произнасяне по член 103 по отношение търсене на виновност на президента в определени производства, не влизам в юридически детайли, и второ по отношение на давностните срокове
за да може да бъде разгледана и наказана, както се изразява. Ако бъде пипан в момента, главният прокурор, бандитската приватизация. Какъвто и да е текст, свързан с имунитета на президента, това ще предизвика нов низ от политическа истерия, но... давността? Давността за мен е тема по отношение, на която трябва да се води дискусия. Напомням ви, че... Това поставя под... Самия аз... Под въпрос стабилността на всички сделки и всякакви съдебни акта. Надявам се, не всички сделки по принцип имат криминален елемент в тях, да има повод за притеснение. Напомням ви, че преди година сам и аз повдигнах темата за промяна в Конституцията, като аз настоявах да запиша, че поне основното образование трябва да бъде задължително. Mm-hmm. Защото в момента текстът е обвързан с възраст, а не завършване на определена образователна степен. Добре, като говорим за образование, говорим и за борбата на главния прокурор с битовата престъпност, защо толкова време отлежава и прешасва стратегията на вицепремиера, вашия колега Красимир Каракачанов, за въвеждане на правила в, как да го кажа, в живота и реализацията на циганите? Колегата Каракачанов, доколкото знам, има амбицията да внесе концепцията следващите седмици на вниманието на Министерски съвет. Най-сетне. И се надявам Министерски съвет да има възможност да се произнесе. А няма ли да застраши това, което се говори, че това са скритите гласове на всички партии? Тоест... Мисля, по-съществен въпрос отвъд политическите клишета, кои са адекватните мерки, които могат да бъдат взети в посока интеграция на маргинализирани групи. Тук с клишета и с лозунги нещата няма да се получат. Аз твърдя, че първата тема, отвъд всякакви концепции, стратегии и така нататък, първата тема е образованието. Защото ако не искаме да загубим битката след 15 години, трябва да бъдат полагани усилия сега. Както полагаме и в момента, да няма нито едно подлежащо дете в училищна възраст, което да не е в клас. Защото ако изтървем 5, 10, 15, 20 хиляди, след 10 години може да пишем много концепции и стратегии, това няма да промени нищо. Втората голяма тема за мен е решаване на изключително тежкия проблем с незаконните жилища, гета, защото гетото репродуцира себе си. Там имаме концентрация на тежко социално положение, неграмотност понякога, и този проблем трябва да бъде решен. И престъпност, разбира се. И този проблем по някакъв начин трябва да бъде решен. Това не може да се случи, вероятно е така. Няма как да стане за седмица или за две. Това трябва да бъдат планомерни мероприятия, примерно за един хоризонт от 3 или 4 години. И това, между другото, е тема, по отношение на която е хубаво да има национално съгласие, защото с креслив тон и с разногласие няма как да ги решим нещата. За щастие, ситуацията на пазара на труда е такава, че безработните са те, които не могат или не искат да работят. Добре, и тук веднага опираме. Благодаря ви за напомнянето, че сте искал промяна в Конституцията за основното образование. Електронното гласуване, как тази таргет група, циганите, ще гласуват електронно? И както си ползват. Каква грамотност имат? Както си ползват мобилните телефони. Е! Надали ги ползват за такива сложни операции? Тя операцията по машинното гласуване с нищо не е по-сложна от набирането на номер от мобилен телефон или ползване на приложение. Добре. Тоест, вървим по този път. Така пише в изборния кодекс. А малко хартия на гласуване за по-възрастните? Как биха се съчетали? Тази тема е отворена. Тази тема е отворена. Тук се надявам Народно събрание, където има работна група, която трябва да извърши, обръща внимание, една година преди изборите, както му е реда, промени в изборния кодекс, да вземат най-доброто решение. За мен, ако има машинно гласуване, съществуването на паралелен хартиен ред само обърква нещата и допълнително ги оскъпява. Такова би могло да има в много малките секции, примерно под 300 гласоподаватели, по отношение на секциите в чужбина. Но решението е в ръцете на уважаемото Народно събрание и се надявам то да произведе най-доброто решение. Каквото пише в кодекса, това ще изпълни. Там трябва да се вземе и друго решение, кое от различните видове машина ще бъде избрана, защото те са много видове. Имаме сканиращи устройства, които броят бюлетините. Това е един тип, но това означава да продължи гласуването на бюлетина. Имаме машина, където на тъчскрин, на екран се отразява вота на граждане, той се запаметява в паметта. Имаме и междинния вариант, където машината
след като човек е гласувал електронно, запаметява резултата, но генерира бюлетина. Аз силно подкрепям този вариант, защото всички тези бюлетини, които са генерирани в края на изборния ден, те се остават запечатани в една урна, резултата, протокола се е генерирал от машината, т.е. не може да има грешка в протокола. Но ако утре някой оспори резултат в дадена избирателна секция, съда може да поиска ръчно броение на генерираните бюлетини, ако не се съгласи или ако не счете резултата, записан в електронната памет, за достатъчно достоверен. И тогава много естествено прихождаме към това, което обявихте като новина тази седмица, че предстои създаване на съвет за развитие на гражданското общество. О, това не е новина от една седмица, това е новина от 4 или 5 години. Ще ви питам, тя е новина от 10 години, според мен това трябваше да го има. Това си е конкретен запис в закона за юридическите лица с нестопанска цел. Които могат да генерират, да генерират участници, да предложат участници, да участват те самите. Ще ми позволите една препратка, защото вие също се интересувате от други неща. Напоследък рапа в световен мащаб отново се върна на класациите. Този съвет дали ще успее да се пребори с така онова, което е в основата и на приватизацията, и на съдопроизводството, и на оплакването страна граждани, предприемачи, на Миша Шамара, песента я помните. Имам си човек и ми дреме на гърба. Аз не слушам. Първо не слушам рап. Не, той е световно явление в момента отново. Не го считам за персонален недостатък. Според мен е хубаво да се разредите от всякакъв тип свръхочаквания към този съвет. Той най-вече трябва да регулира деликатните отношения между държавата и третия сектор, неправителствените организации. Аз съм определен да изпълнявам функцията на председател на този съвет, но само с правото на съвещателен глас, решенията ще ги вземат всички членове на съвета. Какво означава това? На практика, каква? Това ще бъде някаква протоколна, така, украса, пепел в короната на правителството? Консултативен орган. Консултативен орган, който, примерно, ще има задача да зарежда Министерски съвет в мое лице с актуалните теми, които са приоритет на гражданското общество. От друга страна, аз ще имам възможност да консултирам с всички членове на съвета всичко, което правим. Те ще има право да коментират, да изказват мнения, съображения, препоръки, да задават въпроси. Един въпрос за финал, който всъщност ще обобщи, може би, и ще преначертае до тук случващото се и ще преначертае предстоящото. ГЕРБ управлява вече 10 години. Вие сте заместник, вие сте член на изпълнителната комисия на ГЕРБ. Упреквате, че не правите реформи, опозицията в управлението. Какви реформи правите в ГЕРБ? Не, пък понякога, като тръгнем да правим реформи, всички ни критикуват, защо правим реформи. Mm-hmm. А иначе, ако говорите за реформи в партията, партията като колективен организъм, ако за миг остане същата, това означава, че вече не отговаря на изискванията на членовете и на симпатизантите. Тя трябва да се променя непрекъснато. И тя се променя. И от гледна точка на хора, и от гледна точка на този арсенал от цели и приоритети, който би ни позволил всеки ден да бъдем по-добри от вчерашния ден. За мен новото въоръжение, така да се каже, с теми, трябва да се фокусира върху неща, върху които трудно се говори. Това е икономическата трансформация, образованието, науката. Това трябва да бъдат пакета корупцията. Корупцията от този списък с теми, които никога не изчезва. Корупцията, справедливостта, това са теми, които са вечни. Това по костен начин показва, че щом корупцията и справедливостта винаги са тема, означава, че все още има редица дефицити там. Но за мен наука, образование, икономическа трансформация трябва да са от основните теми. Не само за целите на изборите след една година. Какво се случва, последен въпрос, с етичната комисия в ГЕРБ? Етичната комисия работи, извършва редица... Нещо много тихо работи. Еби, тя работата е малко ли много, е, поне докато извършва проверки, изисква известна дискретност, но моят съвет е
имате възможност, срещнете се с някои от членовете на етичната комисия. С удоволствие, според мен, ще ви разкажат за поне за затворените казуси. Едва ли по тези, които работят, но за затворените казуси сигурно ще ви разкажат. Затворен казус ли е кмета на Септември Маранджиев? Не знам дали е затворен казус. Според мен произнасяне окончателно трябва да има, като разберем резултата от всички проверки. Нещото вие излязахте изпълнителната комисия с решение, че не приемате неговия отвод като областен председател на Пловдив. Не, да имаш апартамент сам по себе си, това не е нито незаконно, нито неморално. Но хайде да приключат всички проверки и тогава ще видите какво ще ни е окончателната позиция. Добре, благодаря ви за това интервю. Беновска пита.